Здравейте! В това видео ще покараме малко BMW-то и ще ви обясня защо нямаше видеа близо един месец, какво се случи с колата. Една сутрин при опит за запалване видях, че няма никакъв ток, не можеше дори да светне таблото, което беше доста странно, тъй като по принцип колата се кара всеки ден и това е необичайно, нали, да падне акумулатора чак до нула. Реших да й подам ток с Леона, за да мога, нали, да я запаля, при което забелязах, че това става доста трудно. Колата стоя закачена за другия акумулатор може би 5-10 минути, докато успея да запали, и след запалване светна рейката, което не ме очуди много, тъй като тя е електрическа, и реших, че реално няма никакъв проблем. Просто отпадането на акумулатора е записало някаква грешка, която след кратко каране ще се изчисти. Изкарах колата да я покарам, но след 2-3 км тя влезе в авариен режим, загуби мощност, не искаше да ускорява повече от 40-50 км в час и то доста трудно. Прибрах колата да ни я мъча и включих на следващия ден акумулатора да се зарежда, като той се зарежда някъде около 2 дена. Поставих го отново и излязах да покарам колата, като се надявах, че няма да има вече никакви проблеми. Но не беше точно така. Рейката угасна, но аварийният режим остана. Посъветвах се, разбира се, с ChatGPT, който ми обясни, че просто на ниското напрежение е натрупала повече грешки, е останал аварийния режим, но реално няма никакъв проблем. Закарах колата на диагностика, като там след изтриване на грешките колата продължи да влиза в авариен режим и при прочитане на автомобила се оказа, че влиза в авариен режим заради DPF-а, който е запушен. Решихме, че най-добрият вариант е да се демонтира DPF-а, съответно EGR-а, и да се заменят с Downpipe и Racepipe. И така се свалят и се сменят с Downpipe и Racepipe. Решихме да направим и софтуер на колата, за да може да живне малко. Сега мисля, че имам снимка на Racepipe-а, който ще ви покажа. Downpipe-а го нямам сниман. Колата след софтуера стана на 270 коня, напълно безопасно, без излишни пушаци. Добавихме и прекъсвач на 5000 оборота, на който ще добавя също тук видео, за да го чуете. Реално пушък има само след 3000 оборота при по-сериозно настъпване, което смятам, че е напълно нормално, тъй като сме без DPF и катализатор. Вървежа определено има разлика от преди, доста по-динамична е колата. Усещат се 50 коня разлика, които най-вероятно са малко повече, тъй като колата със сигурност е загубила от заводските си коне с времето, все пак има амортизация. Доста съм доволен от подобрението, което направихме. Друго, което направихме, както виждате, е навигацията, която е CarPlay и Android Auto. За нея ще има отделно видео. Там също срещнах доста трудности при монтирането. Към нея има и задна камера, която също ще видите в видеото как монтирам. Друго, което трябва да се направи по колата в бъдещи клипове, е да сменим емблемите с черни, тъй като
Моите сега са сини, като предната и задната съм ги направил черни, но с фолио и не стои много добре. Направо ще ги сменим всичките. Друго, трябва да свалим бронята, да я напаснем отново, тъй като има фуги, които не ми харесват. Отделно, единия парктроник не работи, съответно колата изключва всички парктроници по този начин. Те не са ми необходими, тъй като при паркиране използвам задната камера, но смятам, че не е лошо да го оправим, да го има като екстра. Друго, което трябва да оправим и по-точно да измислим решение, е номера, който, както помните, захванахме на магнити. Като сме изгубили два от магнитите и в момента номера стои на магия. Няколко пъти съм го лепил наново, но е пред падане. Трябва да решим дали можем да го направим пак по някакъв друг начин с магнити или да го хванем с рапитки за бронята. Като цяло, това ще са следващите клипчета, които ще видите. Това ще е и за днешното видео. Ако ви е харесало и не искате да изпускате следващите, може да се абонирате за канала. И също така, ако имате идеи какво друго може да направим по BMW-то, може да ги напишете долу в коментарите.